Ei, nene, vem sentar, te cara gudo do quartos. Танча много смешно. Ага, внимай, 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 внимай така. Макай ли почисти пода, хубаво? I'm taking a tornado. О, ти правиш торнадо, бе? Тончо иска да стане. Тончо иска да стане, Винсен. Окей, дръпни за качалката. За качалката дръпни, Винсен. Чао, Танча. Чао, Танча.